Здравейте, готини хора, добър вечер, поне видеото го правим вечер. Днеска няма да си говорим за мотори, но пак тематиката ще е свързана с мотори, тъй като наближават, както знаете, коледните празници, нова година наближава и започва едно търсене на подаръци. Какво да вземем, какво да направим сега, а какво е хубаво да се подари на моторист? Първо, 50 кг гориво, най-малкото в един бидон. После екипировка и не на последно място книга. Точно затова искам да ви покажа първата ми книга "История на мотоциклетизма", която фактически се явява, реално погледнато, първата българска книга, която проследява историята и развитието на мотоциклетите или мотоциклетизма като явление. Когато започнах да я пиша, вече бях видял доста, то български няма, чужди книги за мотоциклетизъм и бях останал с впечатление, че абсолютно никой автор не набляга на развитието на мотоциклетизма. Обикновено само се показват някакви модели от определени години, казва се това е това и толкова. Никой не набляга на следствените връзки, заради това се е появило това, след това се е създало това, обаче то не е било успешно. Като някой инженер е видял, че това не е успешно, е създал това. То е било успешно и така нататък. И затова исках да направя историята на мотоциклетизма като свързан текст, така че да може да се разбере защо, от кога и какво се е случило. Това е първа част, като започва някъде от средата на 19 век, като разбира се да започваме с велосипедите и автомобилите, тъй като те са по-ранни, и де-факто смесването на велосипед и автомобил ражда мотоциклета. Книгата поставя доста интересни въпроси, като например кой е първият мотоциклет, като аз малко не съм съгласен с наложената теза, че това е мотора на Daimler-Benz, тъй като той е първия бензинов мотоциклет с двигател с вътрешно горене бензинов. Ако сметнем, че мотоциклетите могат да бъдат само бензинови, то съвременните мотори с двигатели какви са? Не. Въпреки, че тук доста хора ще кажат, че не са мотори. Други интересни въпроси, които книгата поставя е защо не са се наложили мотоциклетите с парни двигатели или мотоциклетите на дизелово гориво. Коя е най-старата съществуваща марка мотоциклети до ден днешен? Това ще ви изненада. Проследявам изцяло военната история на мотоциклетите. Интересното е, че някъде до първата, не и след, до 30-те години някъде е имало един интересен стил, наречен дамски мотоциклети. Именно като велосипедите с ниска рама, това го разглеждаме тук. Разглеждаме едно доста интересно явление, което вече е доста масово, е именно тротинетките с електрически двигатели, като може да видите, че корените им са още от началото на 20 век, като тогава са били с двигатели с вътрешно горене. И отношението на мотористите сега към тротинеткаджиите, така да се каже, е долу-горе еднакво, каквото е било и преди 100 години. Така че книгата да я покажа тук, нарича се "На две колела история на мотоциклетизма", като пак казвам, това е първа част, обхваща периода от средата на 19 век, непосредствено до приключването на Първата световна война. Втора част, която я пиша сега, не мога да ви дам срок до кога ще бъде готова, все пак това е творческа работа, когато е готова тогава. Ще я обявя навсякъде. Тази книга може да си поръчате от сайта ми retromotobg.com, линк има долу в описанието, направо линк ще ви дам към книгата, чудесен подарък за празниците, или мисля, че има още няколко последни налични бройки в книжарници Хеликон. Освен тази книга, в сайта ми може да си ги поръчате и тези, като това е втората ми книга "Мотоциклети в бой", която обаче вече е изчерпана, така че без нея. Другите книги, които може да си поръчате, е една книга за Харлей Дейвидсън, която излезе, ако не се лъжа, по-миналата година. Не е от български автор, обаче е доста хубаво написана. Както и ако искате от български автор,
книгата на колегата Петър Стефанов с мотори по Дивия Запад. Човека е обиколил Съединените американски щати с мотоциклет и си е написал пътепис. Евала на такива хора. Книгата е налична също в сайта ми, може да я поръчате оттам. Друго, което може да си купите е такива готини бузи и тениски, като тази буза е реплика на бузите, използвани от състезателния отбор на МЗ през 70-те години в дисциплината Six Days Enduro. Това е за сериозните фенове. Еми хора, това е. Надявам се да ви е интересно. И продължаваме с видеята. Живи здрави!